Добре дошли в видеосекцията на сайта автоборса.com. В настоящия урок ще ви запознаем с процеса на публикуване на нова обява за автомобил, джип, бус, камион или мотоциклет. Преди да започнете тази операция е необходимо да сте влезли в собствения си профил. Ако нямате такъв, е нужно да регистрирате нов, за което можете да намерите информация в видеоурока за създаване на нов потребител. В горната дясна част на екрана ще намерите линк с име "Публикувай обява". Моля, изберете го и изчакайте системата да зареди новата страница. Това е първата стъпка от създаването на нова обява. Тук е необходимо да окажете какво искате да създадете измежду автомобил, джип, бус, камион или мотоциклет. В този урок ще ви покажем как се публикува обява за автомобил, като публикуването на друг тип запис е еднакво с това за автомобил, с единствената разлика, че има минимални разлики в атрибутите на самото превозно средство. След като вече сме избрали, че искаме да публикуваме автомобил, системата ни прехвърля на втора стъпка от процеса на подаването на самата обява. В този екран трябва да се уверите, че сте попълнили всички полета, които са означени с звездичка. В противен случай, системата няма да ви позволи да публикувате обявата си и ще ви алармира за липса на задължителна информация. Нека направим опит да публикуваме празна обява, за да видите отговора на системата. Публикуването на обява става с натискането на бутона "Публикуване". Ако искате да продължите в този прозорец, трябва да натиснете бутона "ОК". Ако сте сбъркали и искате да прекратите операцията, трябва да изберете бутона "Cancel". За нуждата на настоящия урок и настоящия пример ще натиснем бутона "ОК". При този опит системата ни алармира, че полетата, описани в червено, марка, модел, тип двигател и така нататък, са задължителни и преди да бъде публикувана настоящата обява, те трябва да бъдат попълнени правилно. Имайте предвид, че някои от полетата, например пробег километри или мощност в конски сили, изискват въвеждането на правилна цифрова информация и въвеждането на неправилна такава ще върне отново код за грешка. Сега ще изберем примерни характеристики на нашата обява, така че задължителните полета да са попълнени правилно. За примера ще използваме Audi, да кажем A4. В полето състояние можем да изберем дали типът е употребяван, автомобилът е употребяван, нов или за части, волан ляв или десен, цена твърда цена, лизинг или по договаряне. Ако изберем лизинг, полето за твърда цена автоматично посивява и не може да бъде ползвано, колкото и да се клика върху него. В тази ситуация цената трябва да бъде попълнена в полетата за лизинг. Ако изберем по договаряне, и двете полета твърда цена и лизинг посивяват и не могат да бъдат ползвани, системата в този случай смята, че колата цената е по договаряне. В момента ще изберем твърда цена, да кажем 6000 лева. В полето пробег, както казахме, трябва да попълним валидна цифрова стойност. В случая да кажем 62 000 км пробег с 125 конски сили. Типът двигател нека бъде бензинов, датата на производство също се специфицира от този, който публикува обявата, скоростната кутия също, регионът, тук са изброени повечето от регионите в България. Избирате си вашия регион, да кажем Пловдив. В ситуацията за категория трябва да изберем едно от всичките тези, които са дадени като пример, да кажем хетчбек. Цветът не е задължителен параметър, виждате, че не е отбелязан с звездичка. Нека изберем примерно винен. В полето модификация можете да попълните стойност, ако вашият автомобил има конкретна модификация. И особеностите, да кажем, че настоящия автомобил има
L огледала, L стъкла, аларма, нов внос, сервоуправление. Ако имате някаква допълнителна подробна информация, може да я напишете в това поле. Да кажем, че в случая в момента няма да слагаме допълнителна информация. Трябва да проверите данните за продавача, в случая вашите данни, записани тук. Ако имате желание да ги промените, е необходимо да посетите вашия личен профил и да промените информацията, за да можете да не заблуждавате евентуалните купувачи на вашата обява и те да имат реална конкретна връзка с вас. В случая полето имейл, това, което виждате тук, не е видимо за крайния потребител. Крайният потребител вижда единствено и само вашето потребителско име, телефон, скайп и веб адрес. След като сте попълнили информацията за обявата, идва време за качване на снимки към нея. Имайте предвид, че обяви без снимков материал не се възприемат добре от купувачите и е добре да направите всичко възможно, за да предоставите визуални аргументи за качеството на продавания от вас автомобил. В дъното на екрана ще намерите възможност за добавяне на до 20 броя изображения, като можете да качвате до 4 на един път. Ако имате повече от 4 картинки, го направете на няколко пъти по 4. Сега ще направим демонстрация как качваме примерни картинки. Имаме общо 5 броя картинки и ще го направим на 2 пъти, като първия път качим първите 4 и после качим 5-та. Нека изберем картинките. След като сме избрали файловете от файловата система, трябва да натиснем този линк "Качи избраните снимки". В нашата ситуация картинките са малко далеч от Audi A4, което избрахме горе, но това няма никакво значение, просто в момента ви показваме начина, по който се качват картинки в системата. Сега нека изберем и петата картинка. След като пак сме избрали всички, които имаме желание, в случая само една, избираме отново линка, като избраните снимки. И така системата качи и петата последна картинка от нашия списък. Навярно забелязвате как първата картинка е маркирана като главна снимка. Тази картинка ще бъде използвана при показването на обявата в списъка от всяко едно търсене. След прикрепянето на всички картинки към обявата, в случая нашите 5 картинки, имаме възможност да променим главната си картинка, като например, ако желаем тази да стане главна, трябва да изберем линка, ето този, направи тази картинка главна. Системата ще ни зададе въпрос дали наистина искаме да го направим. Ако сме направили грешка, трябва да изберем бутона Cancel. В случая в момента сме сигурни, казваме OK. В случая виждаме как главната картинка се промени от първата и стана четвъртата. Тя вече е главна картинка в списъка. Друга възможност тук е изтриването на картинки. В случая ще покажем един пример как изтриваме третата картинка. Да кажем тази. Отново системата ни пита, тъй като това е операция за изтриване, дали сме сигурни, тъй като неволно може да сме кликнали на този линк. Ако не сме, избираме Cancel. В случая да кажем, че сме сигурни, че искаме да го направим, избираме бутона OK. Виждате как нашите 5 картинки останаха 4. В ситуацията, в която се опитваме да изтрием главната картинка, виждате, че това е възможно, системата автоматично ще прехвърли главната картинка на първата от списъка. Нека покажем и този пример. Ако искаме да изтрием в момента главната картинка, казваме OK, защото искаме да направим тази операция. Системата я изтрива и както казахме по-преди, в момента главната картинка автоматично, тъй като тази, която беше главна, я изтрихме, се прехвърли върху първата
налична картинка. След като сме попълнили данните за обявата и сме качили всички желани картинки, трябва да изберем бутона Публикувай. Системата отново ни пита дали сме сигурни в това, което искаме да направим. В случая сме сигурни. По този начин нашата обява ще бъде поместена в главния списък за търсене на автомобили и всеки, който търси в автоборса.com, ще има достъп до нея. След като се публикува обявата, системата ни прехвърля в нашия контролен панел, където имаме списък от броя на публикуваните обяви, платени, деактивирани, изтичащи за автомобили, джипове, бусове, камиони и мотоциклети. Това е статистика, до която имате достъп във всеки един момент. Сега ще кажем нещо допълнително за самата обява. Ако имате желание обявата ви да бъде видяна от много повече купувачи, е добре да я направите платена, с което ще получите топ класация в резултатите от търсенето в портала автоборса.com. За целта можете да прегледате уроците за плащане и публикуване на VIP обява и да разберете как работят те и защо гарантират справедлива подредба, за разлика от някои други сайтове в бранша. Така завършва нашия видеоурок, в който показахме как се публикува обява за автомобил. Останете с нас и разгледайте и другите полезни видеоуроци, в които можете да откриете отговори на много въпроси относно начина на работа на сайта автоборса.com.